Сторибордът е основен елемент при създаването на всеки визуален разказ, било то филм, телевизионен сериал, реклама, интерактив или гейминг. Здравейте! Аз съм Николай Мустаков, аз съм сториборд артист с повече от 30 години опит в филмовата индустрия в Великобритания и в други държави. За да стане човек добър сториборд артист, отнема дълги години упорит труд, но според мен е най-интересната част от създаването на визуална продукция. Аз съм имал щастието през годините, работейки в Англия, да участвам в много интересни и различни проекти от игрални, анимационни, пълнометражни филми, реклами, телевизионни сериали. И в моя клас с Arc Online ще се опитам да предам колкото се може повече от моя опит, за да ви помогна във вашето професионално развитие като сториборд художници. Очаквам!